Бомбардировките над София през Втората световна война са едно от най-големите нещастия, сполетели града през цялата му история. Между есента на 1943 и пролетта на 1944 година повече от 2000 души загиват, централната част на българската столица е разрушена, а някои исторически сгради и улици се изгубват завинаги. Инициатор за бомбардировките над България е британският министър-председател Уинстън Чърчил. На него принадлежи следната фраза: необходимо е да удариме преди всичко столицата на България и ще капитулира цялата държава. Този град трябва да бъде сринат до основи и в развалините му да бъдат посадени картофи. Именно по инициатива на Чърчил започва изпълнението на операция под кодовото наименование Прицел от упор.